Много ми е хубаво, че ме сънуваш, Светле. Не стига, че тук се виждаме и то такъв забавен сън, но да не говорим за него. Не какво за ще... разказване. Да, не е за разказване. Какво ще готвиш днес? Днеска, Гала, вие така хубаво ви колко направихте на света и аз се надявам да успея да те пренеса в Италия. На мащата, където храната наистина е най-вкусна, готви с много любов и всеки я обича. И място, да, което си струва да отиде човек, дано скоро да можем да го направим. Кажи какво да, ще сготвиш. Но сега, след малко ще кажа какво ще сготвим там. Първо искам да започна с една лимонада, която мама я приготвя, може би от много време вече. И сега реших да ти я покажа, като дори малко да я променя. Изключително лесно се прави. Първо, лимоните се накисват за няколко часа с сода, тъй като е по-хубаво да падне восъкът, обикновено с който се да. Третират. Ама без да са нарязани, след това си ги нарязваме. Да. Просто ги накисваме, за да ги измием. Хубаво да, измиваме ги много хубаво. Така ли от содата ли пада тази? Да, най-лесно пада от содата. Не знаех, Светле. Браво. Чрез тези мехурчета, да. Които се образуват. Да. Така, след това ги, на 1 кг лимони добавяме 5 литра вода, които оставяме да престоят 24 часа. След тези 24 часа ги пасираме или блендираме директно с корите. Знаеш, че най-голямото съдържание на витамин С на лимоните се намира в кората. Получава се ето така и от тук нататък вече си го вкусяваме с мед или захар. Това е вече въпрос на вкус. И този 1 кг 5 литра вода. Да. Да, общо излиза около 6 литра, след като пасираме и лимоните. И на хладно място, примерно в мазето или на по-прохладно, издържа до една седмица. Ако не добавяш мед, а захар, естествено могат да се стерилизират шишетата за 10 минути. Да. И става страхотен край сок. На лимонад. Да. Тук за Италия и лимони, викам лимонче още да правиш, обаче не. Малко ще я променя. Сега тук съм си сложила малко от лимона, който е на концентрат и съм добавила малко джоджан. Обикновено всеки добавя мента, но... Е сутено семейство и си е хубаво да, и джоджан. Да, с джоджан става още по-хубаво и интересно. Добавя малко джоджан. Смачкваш го хубаво, така ли? Много хубаво да. Го смачква, може и той да се пасира. Добре. Лед. Да. И сега си наливам от този... сок, като го разреждам и с малко газирана напитка. Тук вече всичко става... Пак трябва да си го догодим на вкус или на око. И сега ще пия лимонада. Такава прекрасна. Пробай, ако не ще я доправим, ако ти е сладка, кисела и така не, нататък. Не, просто ми липсва нещо друго вътре. Да ми направиш коктейл, тук примерно. Тук остави за после. Добре, ще остава. Ще оправим нещата. Така. Сега тук... И така е приятно. Започваме. Казахте, да. Че ще приготвим няколко неща. Едно от тях е така наречената вегетарианска лазания или меланзания. Нещо... Меланзания? Да. Нещо изключително вкусно също. И се приготвя доста лесно. Дори тези хора, които не обичат батладжан да консумират по този аз обичам начин... много, но... Се получава. Сега в малко зехтин ще задушим чесън и лук. Ще бъде изключително... Даже ти признавам, че ми харесва, че си оставила патладжана необелен, защото предполагам, че първо си го изкиснала, нали, да падне горчивината. Да, виждаме тук посолен, сложен. Но аз обичам тази коричка и вчера ми направи впечатление, че да... имаше една забележка към Ралица Паскалева, която в черешката на тортата остави патладжана необелен в една от рецептите. И аз тък му се зарадвах, че не го е обелил, защото на мен ми харесва така и... Шеф да. Манчев каза, защо не обели патладжана. Защото си е вкъщи да. И може да си готви както обича и както обича на едното семейство. Точно така. Точно така. Така, добавяме и домати, които са обелени, нарязани на купчета от консерва. И това нещо го ставаме съвсем лекичко, за много малко, кратко време да покъкри. Както ти вече каза, забравих си украсата, виж, бях направила един печен лимон, за да има още по-такъв вкус. Красиво, да. Да си го добавя. Както ти каза, е хубаво патладжаните да ги изкиснеме за някакво известно време, за да се отдели ето тази горчилка, която съдържат в тях. Ти си ги посолила, може да. И във вода, и аз предпочитам така. После ги измиваш малко. Измивате слаца или върху хартия, или върху гевгир, нещо, което или ще абсорбира тази течност, или ще я накара да изтича. След това се измиват, подсушават се. И се пържат. Имат една обработка. Аз вече съм изпържила няколко. Добре, имаме изпържени, добре. А тези, тук ни къкри доматения сок, сос, т.е. Да. И сега да преминем към фокачето.
фокачета. Това е хубаво италианско хлебче, което е... Да, тъничко и на дупчинко е така. Да, дупките се правят, в смисъл, то не се дупчи, само се притиска. Да. Тестото... Обикновено ли е тестото, да, или не? Да, тестото обикновено, като за пица с съдържание на малко повече зехтин. Ага. В смисъл, италианското тесто за пица има зехтин. И тук има малко повече зехтин. Като цяло... По-еластично ли е? Какво му е на това? Да, малко по-еластично. Като... И тестото за пица е по-еластично, но там идва и това, където може го подмяташ, без да се къса толкова. Добре. Но фокачата е... Фокачата е ястие, което аз не знам дали знаеш, сега не мога да ти кажа точно името на кое, но преди доста години дори има и филм Фокача... Брус се казваше, в който се разказва, филм се разказва, не знам дали си го гледала, историята как един италиански хлебар измества една от най-широко разпространените, има ги в България вериги за бързо хранене. Ще подскажа така, че Джейми Оливър не ги харесва. Да, добре. И те напускат това градче в Италия, тъй като фалират. Италианците поддържат фокачата. Добре, може ли да се направи постна фокача без мая, да речем с сода, като сода напитка, или няма да стане? Няма да стане. Добре. Може да се нарече така, ще прилича, но, няма да си е. Фокача, да. Така, но може пък да се гарнира с каквито обичаме продукти. В случай аз съм избрала зелени маслинки, риган и морска сол. Риган много хубаво, браво. Но също много хубаво става с моцарела, с риба тона е изключително добра комбинация. Фокачата не е толкова тънка като пицата, не е нужно така да се разточва, тя си е все пак хлебче. Малко по-дебело е, добавяме и морската сол. Хубаво е с морската сол, тук там падат такива по-едри парченца. И добре, и тестото с зехтин и отгоре слагаме зехтин. Да, отгоре да, знам, че е мазничка фокачата. Малко зехтин. След като се изпече, я намазваме вече съвсем лекичко. Добавяме и ригана. Добре. Ригана може да използваме сух, може да използваме и пресен. Този така или иначе, заради термичната обработка ще потъмне, но после може да добавим още малко. И го печем на 180 градуса за 30 минути. Това добре. Хлебче. А сега да се върнем към нашата... На меладзаня ли беше? Да. Я да я видя сега. Да, много обичам. Да. Така, сега само настъргваме си пармезан. Какво има в нея? Има доматен сос, който е подсилен само с чесън, босилек и лук. Имаме моцарела, която по принцип е за салата. Имаме и патладжан. Добре. Който предварително е... А не ли пармиджана? Да. Да. Има различни произношения имена, не смея да го... Не пармезана. Самата рецепта не е ли това прословутата пармиджана? Да. Ама, нали знаеш, като има много сущ там жил малко... Да, ще ги избягваме, Светлин. Избягвайте ги, да. Моля ти. Започваме на дъното, поставяме малко от доматения сос. Тук смея ти кажа, че термичната обработка на доматения сос може да не е чак толкова дълга, както в случая ние я направихме, тъй като има още едни 30 минути изпичване в фурната. Да. И е хубаво да го оставим наистина ето така малко по-рядък. Подреждаме патладжанчета. Подреждаме ги керамидообразно, тъй като така има малко повече височина. Това е чрез всъщност и всичките ли, няма ли да се реди на пластове? Да, тя се реди на пластове, но пластовете в зависимост могат да бъдат различни и сама да си определиш какви да бъдат. Аз те. Мисля, че отгоре пак ще слагаш патладжани. Ами ако имаме повече изпържени, могат да бъдат на повече пластове. Ако имаме по-малко, може съответно добре, да се напомрече. Редим така и кога слагаме пармезана? Добавяме моцарела. Ето така. Сега добавяме още доматен сос и накрая завършваме с пармезан. И това нещо го запичаме за 30 минути на 180 градуса. Те ще поемат малко от доматите, от течността и хем ще стане сочно, хем ще се свари всичко и ще се смесят вкусовете и ще е много вкусно нещо. Ето добавяме този пармезан. Браво, Светлинце! И това е едно количество, което нали, е по-голямо. Може да се направи естествено на по-мъничко. Ако имате ринг в къщи, може да направим ето това. А това ни е готовата ли в ринг, че си я опекла? Тя е готовата е в ринг. А фокачата е фантастична. Тук обаче си сложила нещо друго или не? Пак е маслинки, морска сол и... Това не е ли розмарин те е пречити? Не, риган е. Имаше и малко сух риган. И лимонада, и въобще всичко е... Светле! Браво! Ето я и в
Иляне, да. Не ставай. Не ставай. Просто казваме... Светле, идвам я те разцелувам, но не мога. От първи. Да, от първи. Да, искаш да отреже. Ами същото е в рингчето. Много е топло, сега и ще се разтече. Можеш ли да отрежеш малко, Светле? Иво, режисьора не иска да отрежеш, но... Да. Ами то още топло и ще се раз... Няма да се отреже на формичка. Но човек може вкъщи. Най-вероятно всички си го направят в тавичка. Няма да... Да. Нали, сега тази е вряло, е хубаво. Да. Стой. Малко да се от дегустатори имате ли необходимост? Имаме аз. Но след малко. Светле, прекрасно изглеждат нещата. Не, от фокачата ще щупам. Ох, и тя е топличка. И тя е топла, да. Да. Добре, де, докато няма да пробваш нищо, защото сега ще гледаш нещо много интересно. Шантави, странни навици почти всеки има. Но нашия Сашо много притеснен, че нещо не е наред. Отишъл при лекар, защото вечер имал нещо. Трябвало му доста време, докато си легне, докато се успокои. Лекарът му казал, че нищо му няма. Добре, той обаче, за да провери наистина ли е така, прав ли е психолога, взел да търси... Сашо се сравнява само с звезди. Разбира се, сред звездите има ли такива с штури навици? И вижте на какво е попаднало.